Основно училище Елин Пелин вече 174 години събира и раздава познанието на децата от село Първомайци. Поздравителен адрес от кметство Първомайци до основно училище Елин Пелин. Бъдете все така достойни продължители на апостолското дело на светите братя Кирил и Методий. Не спирайте да насърчавате стремежа към знания и духовност на младите българи. Честит 24 май, ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Кмет на село Първомайци Ясен Янков, 24 май 2020 година. Поздравителен адрес от община Горна Оряховица. Уважаеми представители на науката, културата и изкуството, директори и учители, скъпи ученици, поздравявам ви по случай деня на българската просвета и култура и на славянската писменост 24 май. Този светъл празник е посветен на почета пред делото на светите братя Кирил и Методий, на всички духовни радетели, съхранили през вековете нашата словесност и култура, както и на тези, които със своя неуморен труд и творческа енергия продължават делото им, за да ни дарят с духовни сили и културен разцвет. С гордо вдигната глава честваме 24 май, озарен от щастливи усмивки, обсипан светя на нашата признателност към учителите и дейците на културата и науката.
На тази свята дата от българския календар искам да благодаря за усилията и постигнатите успехи на горнооряховските ученици, учители, журналисти, писатели, художествени ръководители и творци, всички, които допринасят за укрепването на община Горна Оряховица като културен център, на всички вас, които градите българския храм на знанието и посвещавате времето си за развитието на народната наука и изкуство. Желая здраве и вдъхновение за нови творчески идеи и изяви. Нека науката и изкуството разкриват пред всички нас нови върхове, които да преодоляваме с желание и лекота. Нека ги съхраняваме и влагаме в основите на българската идентичност, вдъхновявайки нашите потомци. Честит празник на словото, на духа, на културата. С уважение, инженер Добромир Добрев, кмет на община Горна Оряховица, 24 май 2020 година. По случай празника 24 май поздравявам всички с една хубава народна песен. Прочула се мори бела Яна со своето мори бело лице, со своето мори бело лице, со своята мори танка снага. Тога седенка се собирала, ергенine не играят, ергенine оро не играят, се зая на море си думая. Що не дойде мори бела Яна, що не дойде мори на седенка, те ти Яна одоздоле иде, скитка ружа мори на главата. Кенine проговаря, кажи Яно море кого любиш, дали любиш море нашо момче или любиш море друго селче. Прочула се бела Яна, любе море, млад войвода, моето любе море, млад войвода, млад войвода, море са дружина. Десислава Ирамова от 6 клас е нарисувала Кирил и Методи. Светите братя Кирил и Методи.
Дамяна Савова от 6 клас. Здравейте, аз се казвам Валерия Чедрова Борисова. Учим в основно училище Елин Пелин, село Първомайци. Днес ще ви разкажа стихотворението Майски парази по Елин Пелин. Ей, небето се очисти, слънце радостно сияе. Празник пролета празнува празникът на месец май. По полета цветя пъстри, маргаритки и синчета. Пролета плете разкошен дар, разлучен дар на небес. От небето до земята, по света от край до край. Всичко с песни целословни да живее месец май. Чисти 24 май. Габриела Вилинова, 5 клас. Солунските братя, азбука мила, кой с любов дарили, кой ни даде сила. Владимир Иванов, 4 клас. Солунските братя, азбука мила, кой с любов дарили, кой ни даде сила в робските години, в нощите тирански мрака кой пробуди, кой рода славянски с писменост събуди, кой към светлината тръгна да ни води, солунските братя Кирил и Методий. Никол Станева, 4 клас. Кирил и Методий. Кирил и Методий, две звезди на светлината, на славянските народи, разпростряли книжнината. 30 прекрасни букви те са творили за нас, 30 сестрички златни, те винаги са до нас. Кирил и Методий. Кирил и Методий. Евелина Александрова, 4 клас. Маринела Пенкова, 4 клас. Светите Кирил и Методий, две звезди на светлината, на славянските народи, разпростряли книжнината. 30 прекрасни знака са творили те за нас. 30 сестрички златни винаги ще са с нас. Честит празник! Светите Божидара Алексиева, 3 клас. Даде писмената и книги ни е сътворил. Това са солунските братя Методий и Кирил. Тях всички славят и обичат. Днес малките деца с червен божур и здравец кичат светите им лица. Мирослава Анчева, 3 клас. Отново Мирослава Анчева. На славянските народи в стари времена дали Кирил и Методий златни букви писмена. Те ни дали светлината, пазили ни от беда. Пишат с тях и не с децата, българи ни свобода. На славянските народи. Гергана Йосифова, 2 клас. Днес слънцето по-ярко се издига. Събуждаш се с радост и копнеш. Днес празник е на българската книга, която те обичаш и четеш. Създадоха я Кирил и Методий. Светилни бейни тя през векове. Към свободата някога не води, сега към нови истини зове. А слънцето възлезе сред простора. Градът ликува, люлете цъфтят. Ти тичаш на училището в двора, другарите ти дето се тълпят. Напред потегли с тях под знамената. Издигай я, приятел бъди, с книгата. Днес твоя е земята, дори небето с чудните звезди.
Микаела Кунчева, втори клас. О, учители, творци, смели войни и светци, ни цветя, цветя без чет, китим образа ви свет, чучен Солун ви роди, вие бяхте 2 звезди, а над нашата страна бе безбродна тъмнина, вие запалихте лъчи, вие нададохте очи, пратихте ни братски зов, пратихте ни благослов. Слава, слава, пеем днес, вечна слава, вам и чест. Ние вием не звънци, вам, о войни и светци. Благодаря. Ива Петрова, втори клас. Приписал Ивайло Кирчев, ученик от първи клас. Златни букви на славянските народи в стари времена дали Кирил Методий златни букви писмена. Те ни дали светлината, пазили ни от беда, пишат с тях и днес децата, българи и свобода. Приписал Християн Йорданов от първи клас. Почакайте отвън игри, събрани във веришка, простигат буквите добри, на гости в моята книжка. Аз мога вече да чета и книжката ме води. Благодаря за радостта на светите Кирил и Методий. Почакайте отвън игри. Приписал Преслав Петков от първи клас. Славянските народи, стари времена, дали Кирил и Методий златни букви писмена. Те ни дали светлината, пазили ни от беда, пишат с тях и днес децата, българин и свобода. Приписал Мартин Стефанов от първи клас. Благодаря. Почакайте отвън игри, събрани във веришка. Пристигат буквите добри на гости в моята книжка. Аз мога вече да чета и книжката ме води. Благодаря за радостта на светите Кирил и Методий.
Преписал Красимир от първи клас. Благодаря. Почакайте отвън игри, събрани във веришка. Пристигат буквите добри на гости в моята книжка. Аз мога вече да чета и книжката ме води. Благодаря за радостта на светите Кирил и Методий. Анна Анкова от първи клас. Златни букви на славянските народи, стари времена, дали Кирил и Методий, златни букви писмена, те ни дали светлината, пасли ни от беда, пишат с тях и днес децата, българини свобода. Преписала София от първи клас. Научи се от младо да пие, научи се от младо да пие, пило 2 дни, пило 3 дни неделя, изпило си златна юзда от конче, оди си с Бога му доми младо, помощи му до пак дойди, оди си с Бога му доми младо, помощи му до пак дойди. Пило 2 дни удоле, пило 3 дни, па изпило сино седло от конче. Пило 2 дни удоле, пило 3 дни, па изпило сино седло от конче. Научи се у дома да пие, научи се у дома да пие, пило 2 дни, пило 3 дни неделя, изпило си длано конче от ръце, оди си с Бога му доми младо, помощи му до пак дойди, оди си с Бога му доми младо, помощи му до пак дойди. Пило 2 дни удоле, пило 3 дни, па изпило врано конче от ръце. Пило 2 дни удоле, пило 3 дни, па изпило врано конче от ръце. Научи се у дома, научи се у дома, научи се у дома, да